Какво става хора, аз съм шоколад с България, тук при мен са братовчетка ми и другия братовчет. Така. И сега ще правим чупи бъни. Борда кейк, аз съм първия. Аз съм. Ти давай. Чупи бъни. Аз е баня. Чупи бъни. Карай чупи Чупи бъни. бъни. Чупи баня. Чупи бъни. Чупи Баба. баня. Чупи. Аз чупи баня. Чупи бъни. Взега да Чупи си бъни. Чупи баня. Чупи. Чупи бъни. Четири. Чупи бъни. Чупи бъни. Чупи баня. Аз не мога да събера всичките бе. Чупи бъни 5. Чупи Чупи баня. бъни. Чупи бъни 6. Моето е 7. Това. Може сега. Това е уни. Чупи баня. Чупи бъни 7. Не ги гърташ, нали? 8. Чупи бъни. 7. Чупи баня. Чупи бъни. Букук. 8. 8 ба. Бъня го. Това е всичко на спортът. Надявам се ви е харесало. Който така дайте на плашно горе, абонирайте се за България и до следващия път. Чао.